Здравейте, аз съм Тодор Ангелов, вие гледате сводката за 24-ти. Накратко ще се спра на Близкия изток. В Близкия изток нещата се развиха точно така, както ви казах, прогнозирах и анализирах още от седмици насам, че ще се развият нещата и още като дойде Тръмп и още в предишната сводка. Просто няма с какво да ни изненадат. Затвориха един цирк, излъгаха целия свят, че нещо си там били се разрушили, след което аз им бях дал 2 седмици, преди тотално да им свършат боеприпаси, бензин и всичко останало. Те не можаха и толкова да се издържат. И сега почнаха вече да хленчат за мир. Защото, пак повтарям, едно е да гледаш телевизора и да говориш глупости, друго е реални бойни условия, където по цял ден трябва да стреляш и да гърмиш. Имайте предвид, че нито Съединените щати, нито Израел са в състояние да водят 30 дни постоянни бойни действия, говоря като общо войскови бой. Към днешна дата те не са в състояние. Аз не визирам 80-те години, 70-те, 60-те години и така нататък. Говоря сега към днешна дата. Те просто не са в състояние това нещо да го направят. Също така Израел абсолютно не е в състояние да обезпечи постоянни удари към Иран. И това стана ясно, затова помолиха и за мир. А също така излезе и на бял свят, че се е случило точно това, което и аз ви казах, че се е случило. Израел просто е свършил мръсната работа на Тръмп. Не, че е искал да напада Иран, защото на Нетаняху, на него не му е нужно да напада Иран, за да остане на власт. Той може да продължи кротко да си убива камили в пустинята, да си бомбардира мирни хора, старци, жени, деца, пенсионери, които не могат да му отвърнат така или иначе и ще си стои на власт. Нали, няма нужда да се бута между шамарите. Както и да е, този цирк приключваше с затихващи функции, а сега ще се случи това също, което ви казах. Че при каквото и да се случи, както и да се случи, от тук нататък за Израел живот няма. Просто го отпишете като държава. Той няма да се състои. Той приключи курса. И нямам желание за пореден път да споря с някой, да му доказвам, да обяснявам, че нямам сестра. Аз от 20 години правя анализи и прогнози, те всички се сбъдват. Постоянно трябва на някой недоразбрал нещо да му доказвам. Просто ви казвам, че той свърши курса. От тук нататък за него живот няма. Максимално му давам граница, може би около 5-6 години, не повече. Защото в момента се активират всички проксита на целия Близък изток. Защото в момент Иран вече разбра кои са слабите, уязвимите му места. Той ще изгради една ешелонирана ПВО отбрана и така нататък и така нататък. Така че нещата вече придобиват съвсем друг характер. И това е с Близкия изток. Не чакайте нищо, не чакайте никаква ескалация, нещата ще се кротнат, цената на петрола ще падне, няма да има трета световна война, всички предсказания, Жириновски, Баба Ванга, всичко останало просто няма да се състоят, защото това, което Ванга е казала, ще отворя една скоба. Това, което го пише в Корана за малките признаци, за големите, нали, на съдния ден и това, което го пише в Библията, в Откровение, то касае едно друго време. То касае интеграцията, трансхуманизма и симбиозата между човек и машина. Това са едни други теми, на които мога да се спра някой ден, но те ни касаят в момента това, което се случи. С 2 думи, цирка свърши, отпишете го. Сега искам да се върна на руския фронт. Там основните 2 събития са, че първо руснаците днес удариха Южмаш. Ако не знаете, Южмаш, това е украинското ядро. Това е ядрото на ВПК комплекса на Украйна и той не просто е някакъв си там военен завод, а той произвежда всичко това, без което нито едно военно изделие не може да бъде сглобено. Та най-накрая днеска, след няколко години война, те го удариха с между 3 до 5 ракети Искандер и го занулиха като производствен възел. Това е втория ключов удар след зануляването на НПЗ-то в Кременчук, защото НПЗ-то в Кременчук зарежда с цяла Украйна с гориво, т.е. те в момента занулиха електрическата система, електропреносната на Украйна е занулена, но те не просто занулиха газопреносната система, те занулиха и газопреносните мощности чрез ударите в Кременчук. Т.е. те буквално я направиха страната реципиент на външно гориво. Реално, най-просто казано, те могат да разчитат на резервуари, не могат да преработват никакъв вид и никакво гориво. Да, могат някакви си малки мощности, но тях не ги броим. То е също както да кажем, че в България затваряме всички тецо и вецови и ток няма. И някой ще каже, как няма да имат, как няма ток, нали има солари, ветрогенератори. Да, но те са с локално значение. Та след удара по Кременчук и зануляването, те занулиха и Южмаш, което се случи днеска. И аз предполагам,
че следващите им цели ще бъдат зануляване на цялата индустриална зона на Одеса, на Николаев, на Киев и на всички големи градове. Бавно и методично. Бях ви казал, след тази пишмана атака на така наречената ядрена триада на Русия, руснаците няма да се отмъщават. Руснаците започват зануляване на цялата ресурсна база на държавата. Това, което те ги пазиха години наред и не си го позволяваха. Другото, на което искам да спра внимание, е пробива в Константиновско направление и превземането на едно незначително селце. Аз съм го дал в канала, но всъщност това е много ключов момент, защото превземането на това село, заедно с контрола на пътя след Шереметево, на практика вече отваря цялото направление и на практика вече можем да кажем, че дните за разцепване на този фронт и бъдещо хващане в обреч вече са преброени тези дни. Също така отваря пътя за едно много сериозно лятно настъпление, което ще се състои. И сега ще се върна на една тема за руските дрони. Аз бях ви казал, ако ме следите, че много скоро, може би до средата на тази година, още миналата година го казах, руснаците ще излязат на производствени възможности 1000 дрона на ден. И излязат ли на такива възможности, на практика тях няма кой да ги спре. Украйна не може да ги спре, защото ежедневните удари с 1000 дрона, които носят бойна част от 50 до 150 кг, няма нито ПВО, нито ПРО, нито армия в света, която да може да издържи на такива удари. Просто не съществува така към днешна дата. И сега украинското разузнаване излезе с един доклад, че септември месец руснаците излизат на мощност 700 удара с дрони на ден. Повтарям, на ден. Само че това не е точно така. Руснаците ще излязат на тази производствена мощност още август месец. И те заедно с настъплението, което ще направят, ще започнат да удрят със скорост 1000 дрона на ден. Тоест, огневия вал, огневото въздействие ще бъде толкова огромно, че руското настъпление ще върви практически без жертви и бързо. Като мине настъплението, се върнете към тази сфотка и ще видите, ще се случи точно това. 1000 дрона на ден, осмислете тази цифра. И още нещо ще ви кажа. По план, следващата година Русия трябва да излезе на 3000 дрона на ден. 3000 дрона с бойна част от 50 до 150 кг. Това преведено на български означава, че да се съберат всички армии на НАТО, заедно с САЩ, заедно с Китай, практически армиите на целия свят да се съберат, те не могат да спрат руснаците. Чисто математически няма как да стане да спреш 100 000 дрона месечно с заряд 100-150 кг. Просто не съществува такава военна машина към днешна дата, която да го направи това нещо. Руснаците още до година януари месец ще излязат. Не случайно съм казал, че тази война е най-доброто, което се случи на Русия. Защото първо, тя ги изчисти от либерастията, изчисти ги от ненужни илюзии, че Запада им бил приятел, че не знам си какво. Най-накрая им показа, че Запада на никой не е нужен, освен на една шайка олигарси, и че те са много по-напред от Запада и като ресурси, и като технологии, и като възможности. Трябва просто да се мобилизират, да погледнат вътре в себе си и да си впрегнат акъла. Изобщо тази война изчисти Русия и изтече мръсната кръв. Нещо подобно трябва да се случи в България, но без война. Просто ние трябва да погледнем вътре в себе си, да осъзнаем кои сме ние българите, да спрем да гласуваме за идиоти и най-накрая да започнем да гласуваме за читави хора. Защото аз, гледайки как се развиват технологиите и дроните и всичко останало, почвам се ядосвам, защото искам да ви кажа, че към днешна дата само с 100 милиона евро аз лично мога да въоръжа и напиша методики на българската армия, с която да издигне ефективността поне с 50%. Само срещу 100 милиона евро. Не говорим за милиарди, не говорим за никакви такива. Но просто някой трябва да седне да мисли, да чете и да го прави, а не да се гледа късогледа, когато говорим в национален мащаб. И това са основните събития. Иначе целият фронт си върви напред, всички се готвят към това настъпление, а дроните вече са интегрирани в руския комплекс. И в момента ударите се нанасят ешелонирано, както има ешелонирано ПВО, така има и ешелонирани удари. Тоест минават дроните, зачистват ПВО районите, зачистват спомагателни съоръжения и тилови съоръжения и тогава вече тръгва ФАП с УМПК да удря. Това създава невероятен терор и психически чупи целия фронт. Всичко върви. Има най-накрая се докладва за предвижване в Краснолиманско направление, също така от вчера. Беше малко спряло. Докладва се и за предвижване в Харковско. Украинците продължават да атакуват Курск и Тьоткино, но все повече украински офицери започват да протестират и казват, че това е безмислено, на тях не им се мре. Прочетете днеска украинските форуми и ще видите за какво става въпрос. Също са пробвали безрезултатни атаки към Крим.
някакви десанти, всичко е занулено. Това е.